Днес за пореден път бях разпитван от прокуратурата. Този път във връзка с твърденията на бившата съдийка Ченалова, че съм имал пряко влияние върху случващото се в съдебната система. Нямам нищо общо с подобни свободни съчинения, поради което и не намирам смисъл да коментирам същите. Мисля, че на обществото вече са напълно ясни, както целите, така и задколисните автори на кампанията осъществявана посредством записите и твърденията на Ченалова. За мен е похвална бързината, с която прокуратурата се сезира, за да бъде разпитван, но считам, че това не следва да се случва, само когато адресат на действията им е Пеевски. В тази връзка поставям въпроса, кога прокуратурата ще се сезира и по отношение на други лица, като Иво Прокопиев или Слави Трифонов, например. Кога прокуратурата ще провери дейността на свързаните с Прокопиев бизнеси, като Каолин, фотоволтаничния холдинг Solar Pro, финансовия посредник – Булброкърс, сделките с пенсионния фонд Доверие, както и много други, за които в публичното пространство има многократни твърдения и сигнали за извършени нарушения. Когато говорим, че сме равни пред закона, то нека и на практика бъде така. Или страхът от медийните атаки на кръга Капитал и от политическите връзки на Прокопиев е по-силен и лицата от този олигархичен кръг ще продължават да бъдат свещени крави за българските правоохранителни органи.